За уважаемите зрители, град Перник, пред магазин Чист дом, това е мой приятел Иво, кой ми донесе тази тенджера. Твоята ли е? Покажи тенджерата, господине. Мръсна тенджера, мазна тенджера. Що е донесе ти, бе? Що ти може да измити? Нали така? Да. Сега, да не помисли град Перник, ало? Не е ракия. Гледайте, тук пускам препарата, вижте, дайте наблизо камерата. Така. Вижте този вълшебен препарат. Вижте тая хубава бор машина. Така. Дай асистента водата. Слагай водата, бе. Сипай водата. Дай ти по-наблизко. Наливай. Безконтактно миене на мръсна тенджера в град Перник, квартал Исток, на кооперативният пазар пред магазин Чист дом. Охо! Дай сега тук, дай летичко, дай ти като видите. Няма се. Леко. Дайте така, вижте какво става. Чакайте малко бавничко, ще въртиме. Леко. При стоп. Продължаваме. Така, ето го безконтактното миене. Така. Сега, вижте. Дайте пак малко по-наблизко, лекичко да видят уважаемите граждани на град Перник и на тенджера. Сериозно замърсена мазничка. Безконтактно ми има в момента. Седна автомобил ми, нали? Разбира се. Дайте да не видя това с моя приятел Иво. Сега, съвсем скоро, град Перник, ще видите как с една бор машина ще измиме тая тенджера. Разбира се, всички знаят, че не харесвам бил Лидъл Као Фанти Фантастико. Така че, дете как хората, дай газ! Така. Ами, да видим какво е станало, уважаеми зрители. Ето е тенджерата. Така, виждате мазнината. Ще изчакаме 5 минути и съвсем скоро ще се видим за крайния резултат. За уважаемите зрители, отново сме с Башко, това че Иво. Искам да видите какво стана с тая мазнина. Вижте. Сега, искам да покажа, хубаво да видят гражданите на град Перник. Вижте мръсотията. Така, сега. Пред вас, разбира се, ето, ще започнем бавничко да показвам. Така. Искам да видите колко мазнина има разградена, която беше в тази тенджера. Показвам с Башко, това че Иво сме, пред вас наживо видяхте. Сега ще взема интервю от него. Вие като Башко, това че, я кажете на уважаеми зрители, колко фейри, мери, еховци, меховци, трябваше да изхъбите да направите тази чистота. За почистването на тази тенджера с тия мазноти вътре трябваше поне едно 20 лева препарати, разни други да се похарчат. Аз ще ви кажа, тук изхъбихме съвсем малко препарат, няма и 50 стотинки. Така че заповядайте в магазин дом, Чист дом, вашите тенджери да бъдат така чисти. Заповядайте. До нови срещи, град Перник.